Аз съм Ивайло Митов на Таня. На Таня Митов. А, на Таня сина. Да. Малко ти не как е? Ивайло. Много благодаря. Yes. От името на издателство Летера искам да поздравя всички с добре дошли тази вечер на представянето на книгата «Моят Пловдив. Брулени години» с автор Димитър Пампулов. Благодаря ви, че въпреки ветровитото време, обрулени от вятъра, дойдохте да послушате малко за «Моят Пловдив. Брулени години». Времето е в унисон с заглавието. Преди да започнем да говорим в конкретност за книгата, бих искала да кажа, че тази книга стана факт благодарение на програмата на общината за издаване на важни за града издания и книги на пловдивски автори. Тази програма работи от години. Благодарение на нея Бял свят са видели много ценни заглавия. И тази година хората от общината я доразшириха и обогатиха, така че очаквайте още хубави пловдивски заглавия да се появят. Преди това аз ще си позволя да кажа няколко думи като издател, читател и редактор на тази книга. Като читател мога да кажа, че книгата е много увлекателна. Дори на моменти, докато я четях, забравях, че трябва да редактирам и да внимавам за едно или за друго, ами си мислих, ама сега какво ще стане по-нататък? И те увлича да отвръща страница и страница, за да се запознаете с семейната история на Димитър Пампулов, която е изключително интересна и изпълнена с какви ли не обрати. Паралелно с неговата история научаваме и много за град Пловдив, защото неговата семейна история е неразривно обвързана с историята на града ни. Как да кажа, сочен език, като чете човек и образите, които изгражда, са осезаеми. Буквално, ако си затвориш очите, нали, аз поне така се усещах, ако си затворя очите, мога да по душа разказаното, да чуя музиката, за която говори. Просто изключително образен език. Заслужава си да се прочете дори от тази гледна точка книгата. Така че смятам, че една пловдивска книга заслужава представяне от доктор Стефан Шивачев. И се радвам, че сме тук заедно. Давам думата сега на господин Шивачев. И тези великолепни страници за скитането по Сахат Тепе и Бунарджика, летните дни на Марица и Царски остров, страниците за първите любовни трепети и докосването до устните на арменското момиче от махалата. Цивилизацията, втората и третата научно-техническа революция дадоха много на нашите синове и внуци, но им отнеха очарованието на играта на двора и улицата през едновремешните пловдивски лета. И може би най-важното за мен като историк в тази книга. Книгата е принос към историята на Пловдив. Паметта избледнява и се губи, за да бъде съхранена именно в книги като тази. Започвам с благодарностите. Първо към госпожа Светлина Димитрова, това е Летера, към общината, която включи книгата в своя пакет, субсидиран за книги за Пловдив, на доктор Шивачев благодаря. Благодаря на всички вас, които са дошли тази вечер, защото ние израснахме с всичките тези страхове, с недоимъка в 50-те години, с много-много лишения, но с едно ясно съзнание, че пред нас стои живота. Той е пред нас, той е наш, той е на всеки един от нас. Ние не бива да бягаме от него. Напротив, трябва всеки един да влезе, да се запретне ръкавите и да влезе колкото може по-дълбоко в него и да върви напред, напред, напред. Това е човешкият прогрес. Така ги виждах нещата. И така, може би, се е случило. Такова възпитание получавахме и вкъщи. И още нещо. Когато цар Фердинанд идва в Пловдив, той остава много силно впечатлен от този град, още от самото начало.
и на него се заражда фикс идеята да се построи дворец на Бунарджика. Тоест, това е едно примамливо място. Аз се спомням Бунарджика не с Алеща, а се го спомням Бунарджика с летния театър. Летният театър беше едно от културните сборища на града. Това показва, че Пловдив като един древен град е имал своя пълноценен културен живот. Тогава все още не се бяха появили нито античния театър, нито римския стадион. За да видим какво е било Пловдив в неговото дълбоко минало. Тоест тук винаги хората са живели в една, не мога да кажа разточителност, но в едно много свободно духовно състояние на задоволеност. Защото колкото човек има нужда да напълни стомаха си, той така има нужда да напълни душата си. А Пловдив в това отношение е нещо уникално. И много хора, аз съм контактувал с чужденци, които са и тогава идваха и така нататък, които казаха, че Пловдив действително ги впечатляваше много, дори и през онези години. Кой си никой беше? Много съм така впечатлена от това, което сте написали. Надявам се да заинтригова. Знаеш, ще ми си купя на раз. Ей, виж какво говори, за какви успехи, за какви турнири. Как можно?